Изправете гърба. Изпит за 10-то кил. Незрин Юмер. Нези, върни се обратно. Върни се обратно. Нези, върни се обратно. Върни се, ако обичаш. Не забравяйте. Тук. Окей. Незрин Юмер. Тук. Заповядай, Нези. Никола Банков. Тук. Заповядай. Теодор Николов. Тук. Мартин Георгиев. Тук. Марти от другата страна на Нези. Заповядай. Идвай. Хайде, бързо. Бързо. Новислав Новаков. Тук. Хайде, Нови. Бързо. Борис Йорданов. Тук. Даниел Иванов. Тук. Заповядайте. Гърба изправен, погледа напред, ръцете на колената. Поклон. Обърнете се към мене. Поклон. Няма нужда да го казвате децата нещо. Ако ви питам, тогава го казвате. Така. Сега искам всички да станете и да се подредите рамо до рамо на тази линейка, която е между Борис и Дани. Гледайте към родителите всички. Обърнете към родителите. Рамо до рамо. Малко назад отидете. Малко назад. Само. Чудесно. Добре. Гледам изпитната програма без позирания. Не забрави. Няма никой друг освен аз тук в момента. Започваме с числата от 1 до 10. Значи, на Нези ще каже 1 на японски, Никола ще каже 2 и така ще продължите докъдето стигнете и просто продължаваме да броим. Така че, давай, Нези. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, И пак. От начало. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Сега ти си от начало пак. Нези? 1, Не, той каза и че ти си следващо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Окей, добре. Задавам ви въпрос и като кажа 1, 2, 3, на 3 всички ще ми дадете отговора. Разбрахте ли? Всички, високо и ясно. да. Как наричаме залата, в която тренираме? Никой да не казва още, ще каже 1, 2, 3 и тогава отговаряте. 1, 2, 3. Доджо! Окей, добре. Сега. Ево малко назад. Тук на тази линейка. Никола ти стои на тази линейка. Тук на тази линейка. И назад гнездо. Така. Марко ти стоиш тук. Лови назад отиваш. Борис тук. Дани назад отиваш. Ето тук. Започваме с лицеви опори, коремни преси, клякане и подскок. Застанете в позиция за лицева опора. Едж! Марти, сгъвай хубаво ръцете. Ни! Сан! Окей, легнете по гръб, кръчетата са към нас. Коремни преси. Едж! Лягайте. Не! Лягай. Сан! Лягай. Ше!
Слагай. Го! Добре. Позиция за подскоци. Еч! Не! Сам! Ши! Го! Рок! Чич! Okay. Седнете на земята, деца, люлеещо упражнение, отседнало положение. Ич, ни, ич, ни, ич, ни, сам, ши. Окей, изправяме се до едно поимце. Никола, мърди малко настрани, ако обичаш. Борис, и ти мърди малко, ще смачкате марките. Ич, ни, ич, ни, ич, ни, сам, ши. Изправена позиция. Ич, ни, ич, ни, ич, ни, сам, ши. Добре, под часовника отидете всички. Значи искам Никола заедно с Теди, като кажа старт, тръгвате паяче, идвате до тук, докосвате края на татамето и се връщате обратно. Окей? Старт. Паяче, паяче, паяче. И обратно. Марти и Нези може да тръгвате и двамата. Не, до края давай, Теди, защо се отказваш? Трябва да стигнете до края. Марти, правилно се движиш, няма значение дали се движите напред и назад, искам да сте паяче до края просто. Марти тръгва обратно, трябва да стигнеш чая до края. Айде, Нези, и ти си обратно вече. Искам Дани, Борис и Нови минете в този край и от стената тръгнете насам, паяче и отиваме и връщаме. Още насам, още насам. Дани, Нови, Борис, елате в този край, там, на където соча. Тръгвайте и тримата паяче до края и обратно. Малко по-нататък не е връщане.
Нези още малко остава, давай, не се отказвай. Ако пипнеш с крак стената, приемам, че си стигнала до края. Теди, застани срещу Шомена, ако обичаш, срещу портрета на основателя. Покажи превъртане назад. Още веднъж. Окей, върни се обратно при децата. Нови. Също нещо искам да ми покажеш. Още веднъж. Връщай се. Дани, ти си. 2 пъти превъртай назад и покажи. Борис. Още веднъж. Сега, Никола. Сега, Никола. Марти. Марти малко се разсеян, съсредоточи се. Излизай бързо. 2 превъртания назад ми покажи. Връщай се обратно. Нези, давайте си. Окей. Оставим само техниката. Ще направим последния начин. Излизат първо нови данни и чакай да се изкажа. Излезете първо двамата и Дани прави атака на нови. Нови прави техниката. След което нови сяда. Излиза Борис. Аз ще говоря всъщност. Ще ме сложа да го обясня. Нови Дани, излезте в където. Един срещу друг застанете. Така, искам Дани да даде атака на нови и нови да изпълни техниката, която имате за 10 кю и кю. Още веднъж ще покажи Дани. Добре. Нови, седни в сейзи, ако обичаш. Върни се обратно, седни. Борис да излезе отпред. Дани, стой, Дани, стой. Сега Дани напада, Борис изпълнява. Още веднъж. Чудесно. Дани, може да сядаш. Никола излезе отпред. Сега Никола напада, Борис изпълнява. Не, Никола напада. Никола ти хващаш. Извинявам се, правилно беше. Да, сега Борис трябваше да прави. Мога нещо. Никола изпълнява, да. Още веднъж искам да видя техниката. Добре, Борисчо, може да седнеш. Никола, стой, Никола, стой. Или отпреде. Никола напада, Теди изпълнява. Не. Аз се върнам. Ще се обърна. До сега Никола правиш техниката. Значи сега Никола ти хващаш. Ти хващаш ръката на Теди, Теди прави техниката. Още веднъж. Добре, Никола, може да седнеш. Марти отпред. Теди, стой тук. Марти отпред. Да, излез Марти. Спяща красавица. Теди напада, Марти изпълнява.
Още веднъж искам да видя същата техника. Не. Тери напада. Марти изпълнява. Айде, Марти! Не, Марти, още веднъж. Първи път го направи добре, втория път върха посоката, на която да не същата карта. Още веднъж ще да видя. Добре. Тери може да седнеш. Нези, отпреде. Марти, стой отпреде. Марти напада, Нези изпълнява. Марти с другата ръка. Давай. Още веднъж. Нези обърка посока, на която на същата карта. Още веднъж ще го видя. Не. Отначало. Добре. Марти, може да седнеш. Нови да излезе отпред. Нези напада, Нови изпълнява техниката. Не. Обратно. Другата ръка. Още веднъж. Не, за другата страна. Нови, нали тебе ти изкарах първи и ти само даде атака на Дани и после седна, нали така беше? Добре, седнете. Така, искам всички да се подредите с лице към Шомена, към основателя на екипът на тази линейка, както беше в началото на изпита. Давайте 5 секунди или давам. Няма да броя на глас, но броя. Поклон. Без да казвате нищо, обърнете се с лице към мене.